Случи се така, че в сръбска и гръцка Македония великобългарските утопии изтиват и крепне едно поколение, ентусиазирано от лозунга «Свободна и независима Македония». Това е най-важният етап от македонския въпрос в последните години, който ние навреме не забелязахме и за чието проспиване носим лична и организационна отговорност. Но ако ние милееме за своята родина, ако в нас има капка македонска кръв, ако в нас е останала искра от благороден патриотизъм, този път трябва да го впрегнем, за да понесеме част от тежестта на едно дело и жестокото величие на една епоха. Какво направихме ние, другари, за да помогнем на политическия процес? Направихме ли поне нещо системно, организирано? Помъчихме ли се поне да създадем убеждението, че съществува македонска литература? Политическата концепция често пъти ще изпраща изкуството да трасира пътя и обратно. Но неотменна цел и на двата фактора ще бъде народностното самосъзнание. За нас се създава необятно поле за работа. Македонският фолклор е толкова богат. Ние трябва да го изучаваме в най-тънките му подробности. Ние трябва да влезем под кожата на онези, които го носят още жив до себе си. Ние трябва да познаваме македонската история и най-вече историята на национал-революционното ни движение. И Линден, Гоце, Даме, сраженията. Смъртта и подвизите на много неизвестни. Трябва да се създаде така наречената революционна романтика, която е съставна част на художествения реализъм. Какво се иска всъщност от нас? Много, твърде много. Поне от тези, които сме събрани тук. Ние сме македонци и нашето творчество трябва да бъде в служба на македонската кауза. За мнозина ще бъде трудно. Над моята земя в небето опира Пирин, и мурите в буря и линденски приказки пеят. Над Охрида лазура е толкова просторен и син, а още надоле е светлия бряг на Егея. Спомням си само, и ето нахлува кръвта в сърцето, което топи се от някаква нежност. Моя страна, моя прекрасна страна, поена с кръв и разлюляна в метежи. По беласица телени мрежи.